Трябва да се почиш. Еми... Един вариант е да ги научиш да не съкат тя с тебе. По тебе с ногти. Къде мърдаш ти, бе? Пак се завъртя. Абсолютно. А, там ди Рокко е. А, той се чува там. Директно ти за 10 трички. Как се размърдаха с всички си. Рокко! Кой друг?